Здравейте колеги, пускаме за продажба тази рулонна самопреса. Марката е Кроне, модела е KR1016, цената е 24 000 лева. Високопродуктивна, с най-големия подбирач, който е на мрежа. Може да прави от 100 до 160 см като височина на ролата. Вериги система, 540 оборота, опростена механика, много лесна за работа, без допълнителни електроники, опростеното дистанционно, което е на оригинална боя, перфектна, проверена, готова за работа. Препоръчителна мощност на трактора с минимална от 60 конски сили. За допълнителна информация можете да звъннете на телефон 0893 94 9898. Хубав ден!